Здравейте, с последни издихания на батерията на таблета преди да го зареда, реших да запиша нов клип, защото не съм го правил отдавна. Не знам как се виждам, така. Искам да ви помоля за идея за клип и ще ги чакам в описанието долу. В смисъл, аз в описанието, в коментарите долу, в коментарите ще чакам вашите идеи. И ако някой иска да снима клип, моля ви се, пишете ми във Facebook или в коментарите, няма да се разсърда на никой. Искрено ви моля, дайте идея, не знам за какво да говоря. Избръснах се преди, смисъл. Ето. Не се справих много добре, важното е, че не съм се нарязал, както и да е. Целта на този клип беше да ви помоля за идея, тая лампа е много зле. И ще съм благодарен, ако дадете повече идеи, защото в този първия клип, който ви помолих за идея, само една идея, така че благодаря за отделеното внимание. Долу ще в описанието, този път е в описанието, ще намерите линк на Facebook страницата ми. Благодаря ви за гледането и